Благодаря, благодаря. Искам да ви кажа, че съм хиперентусиазиран от нашето правителство. Да, направо не се помирам в кожата си. Ей, тия хора са гениални. Само чуйте последната идея на кабинета. Въвежда се данък лукс. С него ще се облага всеки, който притежава яхта, кола над 150 конски сили, апартамент над 250 квадрата и влогове за над 100 000 лева. Супер! За моя хеликоптер нищо не казаха, пак ми се размина. След този пореден популистски ход, смело мога да кажа: Робин Худ умря, да живее Бойко Борисов! Да, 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 направо си го представям как причаква богатите в Бойко Борисовата градина и ги пита: Ти, откъде имаш това ламбургини? Вчера защо си яло, Мари? А тия дрешки къде са? Аз съм личи, бързо, бързо, бързо! Не знам за вас, но на мен това ми мирише на всички сме равни. И какъв е следващия ход? Национализация? Аз цял ден си мислих какво е посланието на този ход. Бъди беден, карай скапана кола и ние няма да те закачаме. Ми браво, много хубаво. Но да знаете, от бедни хора богата държава не става. Дори начинаещите икономисти ще ви кажат какъв ще бъде ефектът от тази мярка. Богатите ще скрият парите си и ще ги налеят в сивата икономика. Честито, браво за този ход, браво, браво. Ще спомена само още една от мерките на Бойко Борисов, защото адски ми харесва. Никой да не получава повече пари от него. Ами така де, ние премиери ли сме или шменди капели? Ето и останалите новини от днешния сравнително постфактумно кризисен ден. Пак новини за Бойко Борисов. Бойко Борисов се срещна с премиера на Катар Бенджасем Бенджаберат Тани, последният да затвори вратата, че става течение. Хамата обсъдиха създаването на българо-катарска компания, която да работи в областите на енергетиката, инфраструктурата, туризма и земеделието. А, ето на това аз му викам антикризисна мярка. Все пак цифрите са арабски, нали? Но знаете ли как се казва съвместната фирма между България и Катар? Ал Симеон Ибн Дянков Баш Будала Пишлеме. От правителството замислят да вдигнат ДДС-то на 22% и да приватизират НДК. Спокойно бе! Давам им ден-два и са го отменили. Сергей Станишев сравни мерките срещу кризата на правителството с шофирането газ спирачка. Ей, на тое все педали са му в главата, бе! Ще съдят Георги Първанов за убития козел Архар. В своя защита президентът ще представи подробна стенограма от престрелката. И ловец съм, и рибар съм. Добре, добре! Народе мой, знаете ли как ще изглеждам аз след 20 години? Ами много просто, все така готин, красив, заобиколен от мадами. Нали разбирате? Едно от предимствата на анимацията. Но има звезди, които няма да имат моя късмет и за 20 години ще се сбръчкат като шарпейчета. Нека да видим как ще изглеждат българските звезди след има-няма 20 години. Естествено ще започна с една мацка, по която си падам, Николета Лозанова. Ако продължава в този дух, след 20 години тя ще има точно 4000 кубика и ще изглежда по този начин. А вижте как ще изглеждат Камен Во и неговите пеленгатори през 2300 година. Ела изгрей, ела изгрей. Следва тройният празник на интелекта, най-скромните и тихи момичета, които познавам, три значките – вяра, надежда и любов. Фешън, както винаги. Знаете ли, че една врачка предрекла на вяра и любов да живее до 99 години, а на надежда до 100? Защо? Защото надеждата умира последна. А сега искам да ви покажа сексапилното лице на българската критика Люба Колезич след има-няма 20 години. Явно само тази пура и останала от сексуалния живот. А какво ще кажете за Христо Сираков? Ей, с какво ги привличат тия мацки, бе? Веднага си отговарям.
и на 100 години да станеш 5000 евро с и 5000 евро, народе мой. Това беше всичко от емисията Кратки новини и от мен, Марк Оселски. Ще се видим отново утре, а до тогава помнете. А ако ръцете на българския закон бяха толкова дълги, колкото моите уши, и не само уши, маргините отдавна щяха да са в затвора. Благодаря ви, благодаря, народе мой, благодаря ви, до нови срещи, благодаря.